Добро утро, любими мои абонати. Сега ще ви покажа едно растение. И аз не знаех как се казва. Интернета знае всичко. Това е лютиче. Ето с него аз се боря срещу лесните въшки. Като се отчупи и веднага се появява един такъв жълт сок. Ето това е отровното за въшките. Вчера напръсках. Има ефект. Но на втория ден пак трябваше да напръскам, защото имаше някакви признаци на живот. И розите ми сега дишат спокойно. Сега ще ви покажа как си правя безплатно средство срещу лисните въшки. Тук мога да стоя вечно. Само заради звуците. Не на кучетата. Непременно трябва да развалят всичко. Хайде към рецептата за отварата. Така, моята рецепта е такава. Взимате цял корен лютиче и е така се я накълцате в кофа с вода. Едно коренче е достатъчно на 10 литра вода. След това не разреждам тази отвара. Само добавям една или две лъжици течен сапун или веро, което ми е под ръка. Вече веднага и моментално течността става жълта. Но аз изчаквам 2-3 часа. Още да потъмне, още да отпусне от сока и от отровата. И след това започвам да пръскам. Минаха 2-3 часа. Вече съм сипала вътре 2 лъжици веро. И остана да си допълна пръскачката. Пресеждаме през цетка, за да не я запушим. Всичко е готово за действие срещу вредителите. Слагаме маска, очила и ръкавици и започваме работа. Тази отвара също е и срещу колорадски бръмбър. Тази роза специално съм я оставила, за да направим сравнение. Такива зелени тлъстички, въшчици. Прасковата вече съм третирала с този препарат. Има ефект. Запуши се дюзата. Да, може би е попаднало нещо вътре. Сега ще оправим. И така, над вечер ще видим как въшките са пожълтели. Но казах ви втори път, че трябва да се третират, защото все някои оцеляват или мравките ги донасят. Макар че наблюдавах, че и мравките, напръскани с този препарат, умират. И така, след няколко часа мравките са пожълтели. Мравките пък аз, въшките. Мравките ги няма, няма какво да ядат. Няма кой да им отделя вкусен сок. Но тази процедура следващия път ще трябва да се не повтори, а да се смени биопрепарат. Тук са още зелени. Но те ще пожълтеят. Излиза отново буря. Вятър. Дано съм помогнала на розите си. Ако ви е харесала рецептите, ползвайте със здраве.
Не ползвайте препарати от магазина, защото след това ще си купувате лекарства за организма. Четете в интернета, има всичко. И баба Ванга е казала, всичко около нас, но ние не го виждаме. Порех да снимам третираните рози. Няма нито една въшка, нито една мравка. Това са мини розички. Няма никой тук вече. Но другата седмица гаранция, че ще има. Това съм сигурна. Но все пак това е някакъв вариант. Тук е нещо черно. Остатъци някакви от умрелите въшки.